Здравейте, аз съм Ади, а това е Краси. Ние сме мамини раздувки. Здравейте, приятели! Днеска темата, по която ще си говорим, е храненето при децата, кой какви проблеми е имал с захранване и такива неща. Тази тема е страшно актуална за мен. Ади не отдавна имала захранване на дете и в момента нейното детенце, малкото случая, все още има някакви драми с храненето, но нека първо чуем за Раши. Ади, как беше положението с Раши? Той искаше ли да яде? Помниш ли миналия век? Да, помня. Нямах никакъв проблем в интерес на истината с захранването на Раши, защото като цяло той си беше дете, което първо е кърмен. Имах изключително много кърма с Раши, не че с Дарин нямах. Имах изключително много кърма, която всъщност даже я замразявах. Да, в фризера ти разкажеш. Да, в фризера, като ви казвам за замразяване на кърма, говорим за нещо огромно, което е големия хладилник, които са двукрилните хладилници. Едната част е фризерната част, другата част е хладилната част. Значи едната фризерна част беше изцяло замразена, намирирана, етикирана, прошнурована, проверена с пликчета на Лансино. Много са ми любими пликчетата на сърце са ми. Пликчета на Лансино, надписани с дата и час, ден и час, за да може да се знае коя е поредността, защото си имат някаква срок на годност, които да се използват. И бях замразила кърмата. 6 месеца се седих и замразявах. Имах за 3 знаци кърма. Замразявах. Това с Раши. 6 месеца цедих се, той не сука от мене. На шише беше, поне в това отношение ми беше много удобно, защото можех да си позволя да го оставя Раши, с турбичката си вървях. Да, адаптирано мляко тип мама. Да, адаптирано мляко тип мама, което и двете ми деца не са яли адаптирани млека. Захранвах ги. 6 месеца се цедих, до година и половина яди Раши зимнина. Дарин се цедих може би 6 месеца. Не е близна, хора ви казвам, кърма. Не е близна замразена кърма. Такова нещо замразена кърма. Ще го цакам аз със студена бира. Как да стане? Замразена от тония ден. Няма как да се случи. Той си бил тоталче. Но пък него го храних за сметка на това. Кърменето до година и 8-9 месеца беше кърмен. За кърменето на Раши и на Даринчо разбрахме. Добре, а как беше с захранването с Раши? Помниш ли, пак казвам, миналия век е доста отдавна. И може би има някакви бели петна, както обичам да споменавам. Белите петна са ми до ден днешен и него съм го захранвала. Всъщност, знаеш ли каква беше разликата? Че захранването тогава беше в 4-тия месец. Ама наистина в 4-тия месец. Мисля, че Раши го захраних, захраних го в 4-тия месец, докато Дарин е захранен в 6-тия месец. И мен много ме вълнува, като си го захранила в 4-тия месец. Аджеба, помниш ли с какво? Първо. Картоф мисля, че беше. Картоф. И аз дах картоф. Да, картоф. А в интерес на истината се опитвам да се сета какво давах на Дарин, който беше скоро. Раши, имаш ли някаква непоносимост към храна? Нещо? Към нищо нямаше непоносимо. И двете ми деца да чукна на този етап, голямото ми е вече достатъчно голямо. Няма непоносимости, няма неща, които да не са му окей. Така че в това отношение смятам, че са добре нещата. Да. Добре, имаше ли храна, която предпочиташе да яде и храна, която категорично отказваше да яде? Мога да сравня и двете си деца. Голямото ми дете няма проблем да яде всичко. Абсолютно всичко към днешна дата. Голямото ми дете не е злояд, яде всичко. За сметка на това малкото ми дете яде ограничен брой неща. Злояд е, мотивираме се да ядем. Оттам, още от година и половина, Дарин на 2 години и половина в момента може да знае цифрите, да брои, знае и азбуката, защото ние се хранихме, но то е модерно с тия с клипчетата, но понеже много ме дразнат социални, тия телефоните, не искам да му дават и го занимавам с всякакви игри по време на хранене. Бях му купила едно табло, тия металните табла, които, не металните, са дъските метал, с буквичките. И слагахме буквичката на мама, буквичката така, почнахме да учим азбуката, за да му е интересно. В тези интересни игри го храних. И до ден днешен ние се храним
правейки нещо. Не гледайки нещо, а правейки нещо. Браво на вас! Нали, но избягвам, защото съм много анти технологиите. Обратното на мен. Не, ти си така, но аз в случая наистина съм много анти. Толкова беше много хубаво се дават технология на децата, Стив Джоб ще дава на неговите, няма да ги спестява. И богатите хора не дават на децата си да си гледат технологии. Ние, понеже сме модерни, сме много готини. Да. Така че... Да ти кажа, аз Калоян, кърменето при нас беше много тегъв процес, особено в началото, защото аз още в болницата бях решила, че няма да кърмя по никакъв повод и начин. Аз не исках. Дори не бях опитала, знаех, че не искам и няма да го направя. Бях помолила брат ми, понеже беше в София, да ми донесе хапчета за спиране на кърмата. И съответно тези хапчета, нашата лекарка ми каза да не ги пия сега, нали, да изчакам да си дам още един ден шанс. Брат ми каза, дай си, нали, още един ден шанс, не дай да го правиш, при което дай след това се сдребява. При което в момента, в който аз получих хапчетата, аз не ги изпих. И съответно кърмата ми тръгна, борих с себе си да му давам на детето ацока, много ниска, на него много му харесваше. От ден първи захранен с адаптирано мляко, няма да казвам на коя марка, защото нали, известна е, няма смисъл. Пиеше си от шише човека, като му давам да цока си цока, такъв хибриден, много интересен тип. Обаче имахме проблем с дрискането, с извинение, нали? Детето ми имаше постоянен запек, личната лекарка каза да намериме адаптирано мляко комфорт, рекомфорт мисля. Рекомфорт, да. Ние го имахме този проблем. Нямаше рекомфорт по аптеките, тогава не беше много давно, но точно този рекомфорт го нямаше никъде и това направо ме вбесяваше, защото аз не знаех как да му помогна. Единственият вариант беше, докато го кърмех, изпивах една чаша студено прясно мляко и детето след 5 минути, така като по учебник. Това като информация въобще не съм го знаел, защото, извинявам се, че го добавям към твоя коментар, защото при мен и двете ни деца са кърмени. В смисъл, всичките деца са кърмени, и нашите и четирите, но с малкото дете имах същия проблем с запика. Но не намерих такова мляко, адаптирано, нали, започнах да при наличието на толкова много кърма да му давам мляко, за мен беше така гадно и обидно е. Давах му адаптирано мляко, но не получих завидния успех. Дарин, детето ми на 3 дена изходише на тоалетна в ония период. Така и не реших, ето ти си намерил решение, което е много адекватно с чаша студено мляко. Да, аз ядях круши, ядях сливи. Какво ли не ядях? Значи, казвам ви, изчетох много книги, не интернет. Много книги прочетох за храненето, много книги прочетох за съня, защото исках много да съм актуална с развитието на детето. И в общи линии, какво се случи? Намерих си вариант детето да се изхожда, правих му и масаж на коремчето. Но в 4-ти месец, когато стана детето, казах край, приключвам с това адаптирано мляко, защото не знам дали знаете, но една моя позната ми каза, Валя, ти си я виждала един път, тук беше на Анди на партито. Валя ми каза, че децата, които приемат адаптирано мляко, са по-пухисти, по-надути, по-изкуствено подути. То детето ми наистина беше като Мишелин. За разлика от Андрей, който в момента не е така, но голямото ми дете прилича на Мишелинче и като го водих при личната лекарка да го кача на кантари, направо лошо и става, защото се е бил с надормено тегло, се е бил с не знам си какво на диета. 3 пъти съм си слагала голямото дете на диета. Хора, това е скандално. В 4-ти месец и една седмица го захраних. Но в 4-ти месец аз реших и да го кърмя екстремно. И приключих с адаптираното мляко. Давах му адаптирано мляко само за лягане вечер. И в общи линии 4 месеца ще се борба, болки в гърдите, така, нали, да не влизам в подробности. Да, те си обичайните неща. 4 месеца и една седмица го захраних, само защото на тази дата аз бях разбрала, че съм бременна с него и за да я запомна, реших да го захраня същия ден. Всичко чудесно.
Но детето категорично не беше готово да бъде захранено, защото като му дам пюре, беше много гъсто и го повръщаше. Ама всяка една лъжица дадено повръщаше. И тогава аз установих, че трябва да го разреждам с вода. Вода, но ето, че не трябва да се разрежда с вода, трябва да си е консистенция на пюре, защото идеята на захранването е, нали, пюрето да е пюре. Да, ама не, моето дете го повръщаше и въпреки всичките правила го разреждах с малко кърма или с малко вода, каквото имам. Към яденето на детето задължително добавях блокче кърма замразена от фризера, с тази разлика, че моята приятелка е имала тонове кърма, аз нямах. Аз и да се седя цял ден, нямах, имах ето толкова, нямаше никой. И съответно, нали, въпреки това детето си цокаше, надаваше си прекрасно, беше денонощно на един кантар, преди кърмене или преди адаптирано мляко на кантара, след на кантара, за да видим. Нали? Да, това с кантара ми е любимо, да. Много обичам, купих си и с едното и с другото имам кантара. Аз си имам, защото съм много наблизки, един съм взела, повече не съм взимала, но другото, което беше интересното, в момента, в който ми позволиха детето да сяда, аз го сложих на гърне и приключих с запека. В момента, в който го сложих на гърнето, човека там си свършваше работата, в памперса не искаше, просто не искаше, в памперса не може да дриска. Много рядко акаше в памперса. В интерес на истината, по същия начин, аз Дарин го захраних вече, малкото го захраних на 4 месеца с картоф, малкото го захраних с тиква, че се опитвах да седа с способ го захраним, с тиква и още в момента, в който стана на 6 месеца и можеше да сяда, почнах да сяда на туалет, на гърнето. И още до ден днешен той много рядко сега ходише на памперс, но много и в последствие доста по-лесно махнахме и памперса. Нали, по този начин той си ходише до туалетната на кукото, в последствие му служих седалките, които са за туалетната, много удобно, но си подходихме с тиквата и оттам насетни, после почнахме пащарна, такива, дето тръгваш да ги търсиш, че в пролетно здрасти, бива. Да се върна на темата, значи голямото ми детенце тиква прояде в началото. Обаче после почна да повръща от нея, без значение в каква консистенция. Дава съм на супа, дава съм на печено, дава съм на варено, ма каквато щете тиква давайте, това е те в момента, в който усети вкуса на тиквата и директно повръщаше. Малкото ми детенце пък, то е голям зор, просто. Моето дете, малкото, храна от буркан не може да яде. Купена от магазина, трябва да я разреда или с вода, или с кърма, или с нещо така да импровизирам, а то е едно такова молене, едно увещаване, но устата не се отваря. Аз не знам дали някой друг има такъв проблем, ние имаме скандален проблем. Трябва да съм го сготвил, за да го яде. Нали, съответно, повечето е ял пасирана храна, но в същото време, нали, вече ядеме сухари, бисквити, солети и така нататък, докато голямото ми детенце, то си ядеше абсолютно всичко и до ден днешен си хапва всичко, но с Андрей виждам, нали, Бебчо, виждам голям зор с храненето. Първо, защото зъбите му изникват много по-бавно, много повече го боли, той е маняк на тема цокане и мама и в общини там процесът върви много по-бавно. Имаме проблем ние с пиенето на вода. Ние нямаме, защо много пие. Калоян големия пиеше страшно много вода и всякакво мляко, каквото му се предложи, чеше. Малкия вода пие от сламка, ма не да си я засмуча с устата, а мама слага от едната страна пръста, дърпаме сламката и изсипваме водата в устата на Бебчо, защото просто няма. Другото, което бива и двамата категорично отказаха. Единият 40 дена цока бива, другия още в родилния дом я отказа и сега в момента си играе с бивата, но той е само за рекламна цел, ако питаш мен, нали, за игра. Няма да я цокаме в никакъв случай. Но върши като залагалка, точно си е залагалка за залъгване. Какви други полезни храни си почнава, нали? Те са по стандарт си шесте зеленчука ги подкарах. Първо, нали, важно е да отбележа. Едно време, доколкото знам, са ги захранвали, нали, са ни захранвали с сокове и плодове. Да. Аз съм захранил с зеленчуци и след това въведох плодовете, защото четох, че
Първо, че сладките изгражда неща по-бързичко, със- нали, да, да. по-вкусничко и солените има нали, драма. И двамата са захранени първо с зеленчуците, след това съм въвела жълтъка, както се трябва, месото, нали, добре се получава за в момента. Пак казвам, с твърдата храна при Бебчо виждам зор, при големия не, нали, няма зор. Другото, което е, аз искам, предпочитам и желая и въобще всичко ми е за healthy food и на двете деца готва аз храната. Не желая по никакъв начин да взимам готвена, в смисъл готова от кухня или от буркан. Налагало ми се, нали, не като да не ми се налагало, ползвала съм тази услуга. На голямото детенце съм взимала общо 7 пъти кухня, от които 3 пъти аз съм си я плащала, платена кухня, за да отида нали, частна, за да отида да му взема яденето. И то в началото, като бях бременна, но установих, че бъркоча, който давам на детето си, няма абсолютно никаква стойност.